На 19 септември в 2.15 сутринта в дежурната част на УДМВР Стара Загора е постъпил сигнал за възникнал взрив в град Стара Загора на улица Цар Иван Асен II, 185. Сигналът е посетен от патрул. Установено е, че вследствие на взрив са нанесени материални щети на гаражна клетка с паркиран в нея автомобил и материални щети на намираща се в непосредствена близост жилищна сграда. Какъв взрив е поставен? Можем ли да кажем и къде точно е поставен? От извършения оглед не са назначени още всички експертизи. По първоначални данни се предполага, че взрива е възникнал вследствие на използване и възпламеняване на газ. А къде бил поставен? В гаража, пред гаража, в колата? Все още се изяснява начина на извършване и механизма на престъплението. А открити ли са следи, които да водят към евентуален заподозрян? На този етап не, работи се по всички версии. Нямаме заподозряно лице. Какви са версиите, по които се работят? За взрива? Основните версии, по които се работи, са свързани с трудовата дейност на съпругата на собственика на автомобила. Която е свързана с? Която работи като помощник частен съдебен изпълнител. Можем ли да говорим за умишлено престъпление? Да, по всяка вероятност се касае за умишлено престъпление. Познат ли е този почерк в Стара Загора? Не, почерка не е познат и е нещо ново за Стара Загора. Ходен беше взривен артиметът в железо миналата година. Там също беше използван газ за студен. Използване газ, това е към момента, което е установено. Какъв е видът на самия газ, нямаме още информация, не са назначени всички експертизи. А кое конкретно е това посегателство в въпрос на съдия изпълнител? Защото имам спомен, че още веднъж е отстрелявам, бит, ако може ви да ми припомните. Кантората, в която работи. Потърпевшата работи в кантора на частен съдебен изпълнител. Срещу частният съдебен изпълнител, при който работи потърпевща в случая, са регистрирани, доколкото съм запознат, два заявителски материали, където той е потърпевша. Едното е побой, другото е? Нямаме данни за извършен побой. Става въпрос за унищожаване и повреждане. А заявителски материали срещу него за различни... на които евентуално той е извършител. Да. Това ли искате да кажете? Интернет. Името на този съдия е изпълнител. Да, заявителски материали са свързани с начина му на работа. По най-различен начин. Не мога да коментирам това. А, добре, казахте, че основната версия, по която работи, е свързана с съпругата на семейството. За какво става въпрос? Версията какво гласи? Какво е правила тя? Те първо се проверява всичко. Работи се основно, че е свързано, знаете, работата на частните съдебни изпълнители е конфликтна. Извършват се проверки на всички дела, по които е работила тя и евентуално ако се намери някъде мотив. А колата на нейно име ли? Колата е семейна собственост, по документи се води на името на съпруга. Но версията ви е свързана с нейната трудова дейност? Работим по всички версии. Но основните версии са свързани, да, с нейната трудова дейност. Подавана ли оплаквания срещу? Няма подавани оплаквания от нея и не се чувства застрашена и притеснена. От първоначалните разговори с съпругата на вашия подчинен, чието собственост е колата, има ли някаква информация? Тя дава ли някакви насоки? Кой евентуално може да бъде поръчителя? За извършителя едва ли ще знае? Не, на този етап лицата собственици на автомобила, той, както каза колегата господин Стоянов, е семейна общност автомобила. Лицата са разпитани в качество на свидетели, но предположения от тяхна страна за поръчителство не са изказани. Няма такива предположения на този етап. При евентуално залавяне на извършителя наказанието? Ами делото е образувано по член 333 от наказателния кодекс във връзка с член 330 алинея 1.
това е един работен текст, тъй като все още не са назначени експертизите, оценъчните защитите, но вероятно ще се отиде във връзка с член 333, във връзка с 330 алинея 3, където е предвидено наказание от 3 до 12 години лишаване от свобода. Тъй като, както каза и колегата, има настъпили множество щети, както по гаражната клетка, автомобила, така и в жилищната кооперация, която е непосредствена близост, също и в съседен жилищен блок. Има ли видеонаблюдение там? Не, видеонаблюдение, нямам данни да има такова. Има ли опасност от изтичане на газ на самата кооперация? Има газоразпределителна уредба? Не. Вероятно се касае за умишлено престъпление. Не, говорим за евентуално... Последващо? Не. При вас разследване срещу Кръст, т.е. за побоя на Кръст, над Кръстю Ангелов, има ли на какъв етап? Имате предвид лицето, с което работи съпругата на нашия служител? Ами, такъв заявителски материал днес проверих, няма подаван такъв. Той да е пострадал вследствие на побой. Нямаме такъв заявителски материал. Имаме заявителски материал и досъдебно производство 2016 година, когато са били нарязани 4-те му гуми на личния автомобил. После този автомобил е бил опожарен. Тези дела стоят спряни срещу неизвестен извършител. А 2018 година, пак като пострадал той, господин Ангелов, е подал заявителски материал за надраскване по повърхностите на колата му. Аз имам един въпрос, колкото е глупав да ви се струва, може би вие ще ми отговорите. Този взрив не е ли идентичен с взривяването на банкомати? Това ще стане известно след изготвяне на експертното заключение. Но не е изключено да се окаже, че е сходен точка. На този етап няма как да кажем такова нещо, защото сега приключи огледа, сега се назначават съответните експертизи и не е коректно да коментираме преди изготвянето на тези експертизи, дали е сходен почерка. След като имаме заключение на назначената зривотехническа експертиза, тогава ще направим съответен анализ, има ли нещо сходно с други подобни случаи или не. Кога се очаква да излезнат тези резултати? Ами тези резултати в близките няколко седмици трябва да излезнат. Господин Стоянов, колко станаха посегателства по сходен начин на автомобили в града или в областта, ако имате справка? От началото на годината това е първият случай на взривен автомобил. На взривен? Да. На подпалване? Палежи на автомобили има, но част от тях не са свързани с умишлени действия, става въпрос за технически неизправности.